Затова тук е един от най-продаваните дронове в България, защото има адски много неща в комплекта. Дай видим какво има вътре. Първото нещо, което виждаме е, че дронът идва с VR очила. Тук слагате телефона, слагате си очилата и имате истинско FPV изживяване. Така да видим какво има вътре в куфарчето. Много добре изглежда, всичко е адски подредено. Това е флашка, която има функция на карта памет. Два идентични кабела за зареждане и допълнителни перки имаме. Аз лично си поръчах две допълнителни батерии. Тук е дистанционното, има си опътване. Изглежда супер. Има си LED дисплей, в който като се свърже дрона към дистанционното и показва картината от камерите. И стигаме до най-важното нещо, самия дрон. Има LED светлини с 3 камери. Много ми допада и нямам търпение да направя първото излитане. Ако и ти търсиш дрон, с който да започнеш, този е идеален. Ще се изненадаш колко лесно се управлява.